Аз в предишните дни, когато правих това входно за априлското въстание, чрез клиповете, поясних, че априлското въстание заедно с руско-турска освободителна война има характер на революция национално-освободителна и буржуазно-демократична за нашето общество, но тая революция нямаше да бъде никога завършена, ако Русия не беше се наела да освобождава България. Тоест всички процеси, започнати от априлското въстание, от оборище или от надигането на Тодор Каблешков на Бенковски, завършват с Сан Стефано и прелиминарния мирен договор. Друг въпрос е вече, че ние във всеки един момент трябва да се сетим по какъв начин Европа е реагирала, защото хубаво ми слушайте, аз съм човек, който от някъде 2017 насам проучвам ватиканските данни. На обсерватория Романо проучвал съм и гарибалдийците, не като кабинетен учен тук в България, като един автор, който ходи по архивите на Италия, по паметници, по музеи, разпитва за мнение от местни, както за гарибалдийци, така и за нас хора. И аз стигам до становището, че цяло чудо е, че ние сме се освободили, ако Русия не се беше наела 1877, най-после след поредните войни да ни освободи, до още 100-150 години ние щяхме да бъдем напълно асимилирани. Представете си какво би се случило, ако бяха потушени още две въстания, като априлското. Колко щеше да намалее този наш общ пополос българос, да го нарека. И аз до сега откривам разни пунктове с жертви от априлското въстание. Ето тук от априлско въстание в Български възрожденски периодичен печат. Той е един сборник от социализма от 1977 година, който е стъпил мотамо на архивни данни. Ето даже приведени на френски в входната си част. Пледуарията към него също е на чуж език. Тук няма никаква идеологическа част. Пряки документи от анализите по време на турското робство. Ето тук ще покажа само един документ за въстанието. Извадка от вестник Възраждане, брой 1. Да погледна, защото нещо не съм добре с очите напоследък. 5 юни 1876 въстанието в България. Обстойни сведения за подготовката, ръководителите и центровете на въстанието, което е дело на българския народ, а не на външни подбудители. Душата на днешното вътрешно всенародно въстание е била покойни дякон Васил Левски, организатори на въстанието Христо Иванов, Никола Обретенов, Матей Преображенски, Стефан Стамболов, Николай Болов и други. Още преди 8 месеца от 15 главни пункта са почнали да се подготвят храни и други потребности за бой. Тия пунктове са Панагюрище, Копривщица, Зара, Ескизара, Сливен, Котел, Ямбол, Търново, Габрово, Троян. И тук долу се споменава за сражение пред Дряновския манастир, Клисура и Ново село и Раковица. Раковишкия манастир е един от пунктовете, където турците не се здобиват с успех. Има конкретно сведение, което ме изведе до още една информация. Например, че около Овча могила, ето ще покажа да видите къде се намира Овча могила, между Левски и Бяла, там е отбелязано също така, че около 400 души се надигат на въстание. Един неизвестен пункт. Аз подобна намерих информация и за Емен Търновско, че там 800 българи и турци са се били продължение на една седмица и става въпрос за обикновен народ, не даже за аскер или башибозук, но турците са разполагали с повече оръжие. И целият ето този път, като тръгнете от тук, защото тая карта е автомобилна и на елементи, до Плевен, в последствие е изклан от самите турци. Ето вижте една физическа карта, релефна на България.
Тя не разполага с такива изчисления, обаче съпротивата е неръкотворна, много мощна. И по ефекта на доминото, което е едно от измеренията на Априлското въстание, по което той е най-гениално. Знаем, че той е провал като подготовка чрез въоръжение. Тук направих една моя карта. Провал чрез подготовката по въоръжение, но по организация се стига до гениалния смисъл то да бъде надигано по ефекта на домино, т.е. когато възстане един пункт, възстанието да бъде там потушено, възстава втори, възстава трети от няколко посоки и повлича сили от самите турци, така че в даден момент те не са имали достатъчно войски да сформират редовни армии чрез крепостите в България, затова са свиквали или редовен аскер, или редифи от Одрини, Цариград, даже чужди военни инструктори, или са извиквали съвсем вече закономерно мултиплицирано с турското робство баши бузука. И този ефект на доминото предизвиква ответни реакции от страна на Европа, на Русия, т.е. все по-често започва да се пише във вестниците, в списанията за репресиите над българския народ. В това отношение тая тактика е доста хитра и все пак тя контрастира и на липсата пък на военен опит, тъй като аз съм проучвал гарибалдийците. България има между 6100 и 7200 гарибалдийци за 24 до 30 години воювали в Италия, но не всички се ангажират с каузата на Балканите. И като цяло водачите с някакъв какъв да е опит са били много малко. И те даже не предусещат нуждата да атакуват главни турски казарми, пунктове с оръжие, което е един от недостатъците на Априлското въстание. Пред въстанията на братята черногорци или сърби, тъй като те много добре се справят чрез опита си с някои турски формирования горе в планините, пленяват и доста оръжие, докато като цяло Априлското въстание, особено в 4-ти окръг, остава доста стационарно. То не предприема открити военни действия в движение, което пак се отдава на липсата на опит. Аз тук направих една моя си карта на геноцида над българските земи. Не го правя за сефте това нещо, но тя не е професионална, един вид скица. Дори не съм я довършил надолу, защото това са зони, които горе-долу ни интересуват, да влезе нещо и в главата на младите. Ето, погледнете този ефект на доминото и къде е засегнато най-вече българското население. Това е 4-ти революционен окръг. Не съм разгледал Македония насам, примерно, където също има какви да е надигания, но той е 4-ти революционен окръг. Напукна всяка теория, че въстанието дало 30 000 жертви. Аз ще ви го кажа като историк, който изследва по-нови данни. И то без да е подвластен на протурската пропаганда. Той е 4-ти революционен окръг. Като направите сбор на всички села и градчета, има села даже, които не сте ги чували, останали под гора и трева, както обичам да казвам, той е дал между 69 000 и 75 000 жертви и даже един руски учен там от Донецк преди войната с Украина беше издигнал теория, че българите са дали жестока дан, като 69 000 души са жертвите от Априлско въстание. Извинете, 75 000 са жертвите на цялото въстание за 8 седмици. А само в 4-ти окръг, а не в цяла България, са дадени около 40 000 жертви. Да кажем, че 40 000 жертви загиват само в 4-ти окръг, а въстание има и в 1-ви Търновски окръг, което също е доста интензивно. Нямат чак такива големи комитети, но много добре подготвен е комитета в Ново село, където има над 8000 жители и той изнася основната тежест от действията. Плюс четта на Бачо Киро и Поп Харитон при Дряно, но тя е подвижна чета, която е рекрутирана главно от селата Ресен, Михалци, Русаля, Дичим, тия там около Павликени, и само двама има участници от Дряно, тъй като през октомври месец
Дряновския комитет е бил предаден, турците са взели там ранни мерки. Цяло чудо е, че те не са разбрали за манастира, че е готвен там за резервните планове на БРЦК. Ако сложите, че 40 000 българи са загинали в 4-ти окръг и още поне 15 до 20 000 тук в първия, има и в третични и вторични сражения, правете си сметка, че жертвите няма как да са 30 000, са поне 75 000, без да пояснявам и ония данни от майката на самия Иван Вазов, която е била доста грамотна жена. И когато е изгорен град Сопот, руско-турската война, защото той е напълно изгорен като калофер, тя пише едни мемуари, които сега се крият, и там около нея е било 140 до 147 000 души. Аз съм срещал пасажи от дядо Вазов на тая тема, като те визират българския народ, който е избягал в странство в Румъния, Бесарабия, Русия, Сърбия даже, и е продължил да дава жертви, тъй като деца по пътищата, бебета, пеленачета, болни, възрастни хора. Представете си, ако тук в Румъния, примерно, са отчетени и изобщо в Бесарабия 200 000 иммигранти поради причина априлското въстание, тук в цяла България без подслон има още 200 000. Турците са подпалили на 280 села, като руско-турската отделната цифра вече за около 500. Аз си споменах, половината от тях може би даже не сме ги чували и те не останат нито по архивите, или някъде ги има по архивите са споменати и се крият от днешната протурска клика, тъй като повечето хора са си продали душата и работят за тая клика.